И какво става, хора? Аз съм Александър Уе и днес ще снимам клип на Random Number. Дано не ме съдят за копи на това предизвикателство, как да ме наречем, не знам. Да не ме репортнат. Не съдят, но скоро да речих да ме репортнат. Се смеям плана. Ето сега. Въртима. О, не. Това трябва да атакуваме с това. Може е точно. Не, то не. Забрах, че съм с балони. Няма как. О, не, много добър. Оф, точно е така, брат. Не закъща се. Искам балоните, искам балоните. Ой. Кой ще победи? Yes. Да, не потрещате. Това е накъсъкано. Защо не се разделиха балоните? Това са шафълното. Тук няма да вземе. Няма да вземе. Цепнали се в нашия клан. И вътре ли сега? Да. Ама аз току-що отпуснах още едно. Дори квестваме и влизаме в Random Number. Едно от 7, така, завъртаме така. От 7. Как се пуска? Ето, така. 7, значи 7 Wizard. Колко Wizard? 4. Значи 7. Добре го видях, 4 Wizard. Така. Така. Тук. Така, 6. Колко? 2. Значи шестицата, какво беше от бой? Значи 2 балона. Два балона. Аз съм сигурно стрелял доколко да ми е. Каун. Значи 1, 3 барберяна. Мале. 3 барберяна. 5 лабрейкъра. Аре бе, джайанти няма ли да му се не види, бе? Барберина. 3 на 4, какво беше? Джайант. Един джайант да му се не види. Не. Добре. Кой номер? 2. 7. Значи 7 марчера. Да. Доста добре. Писам. 7 марчера. Как ги нацелил? Всички войници, които са 7 марчера. Колко са? 4. Какво беше 4? 4. Гоблин. Да. Гоблин? 6. Да, 6 гоблина най-тъпки.
6 гоблина. 3 Giant. Пак един. Един Giant. Много са невидими. Искам повече Giant. Така. 4 гоблин, 2 гоблина. 2 гоблина. Оф. 5. Кажи го. Лоубрейкър. Не, абсурд. Пак въртиме. 6 беше балон. Не, няма как. 1 Барбериан, 5 Барбериан. Ога, трябваше да пустиш балоните. Това са хъби да остали. Защо камера влизам? Така. 4, какво беше? Гоблини. 6 гоблина. Да, естествено. Ще се имам с статука. Ако взема някой на 3 човек. 3. О, джаянти? 2 джаянта. Най-накрая. Повече от един джаянт. Така. Сега, така въртиме пак. 1. 7 барбериана. Окей, съгласен. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Така, 2 Петача. Имам място. 5 арчера, дами и господа. Балон. 4 балона. Пускай. Нямам място за 4 балона. Ярай да ги. Нямам място, бе, брат. 20 място. Нямам място. Нямам пак. 3. Джаянти. 1. Добре, пак става смисъл. И са някакви единици ми трябват само. 4 гоблин, добре става. Колко гоблина? 5 гоблина. Сега ми трябва нещо от 3, така че се въртим докато ми стана 3. 6 не. 3. Не, ми трябва да са единици. 2 арчери. Колко арчера? 6. Не, ще сложим арчери. 3 и арчерите ще са... Значи да брим си изпел. И арчерите, да, ето. Хора, ще спра клипа, докато ми се направи самата армия. Това от брат ми. Ще ми спра, докато ми се направи армия, естествено. В смисъл, докато сме направи армията. И до после. И хора, здравейте пак. Ето, че атаката ми е готова. И сега ще видим какво ще се получи от самата нея. Така. Добре. Ето този. Този ми е перфектен. Така. Проверявам се на единица в фланга, само няма нищо. Разгледам тези джаянти тук. Виждам ги отзадавам. Малко така. Малко гоблинчета. И арчери. Севър, чакай ме. И чакай да му убия лично. Като доста добре тренер тази атака. О, ес! Не! Не, балона ми!
Да, този джант за нашото... Видяхте колко му стана мортъра. Не. Не мога да бъде възможно. Не! Така. Тук се пробва той да ми убие моята атака. Ето към края. Ще спра на пауза. Хора, ето ни пак. Ето. Една звезда. Смисъл. Това е. Няма как. Сега ще си пусна моята основна. Така. Доста ми подпомогна за да се събера това количество елексир. Така. Както виждате, така. Абе. Ей. Коя да трейна ми е чудо, бе, брат. Чудно. Хайде, ще трейна ми балун. И хора, това беше от този клип. Надявам се да ви хареса, ако не. Знаете си. И съжалявам за копието на Random Number. Много ме изкефи как го правиха тези The Clashers. Няма да знам. The Clashers и това мисля за този клип. Абонирайте се, харесвайте и до следващия път.